четирите етапа при лимфедем и терапията във всеки респективен етап. Нулева степен. Там засегнатия крайник няма разлика от здравия, но имаме на наличие нарушения в транспорта. В тази фаза най-благоприятно може да се повлияе ръката и нейното запазване в бъдеще да си отговаря на размера. Тук като техники може да приложим кинези тейпинг, можем да приложим форми на бандажиране, също така можем и да носим предпазно компресивно облекло. Първа степен на компресия, чисто и просто да поддържа крайника подкрепен. Също така е важно, че трябва да избягваме натоварването на крайника, без да носим компресивно облекло. Първият етап, тук вече имаме подуване на ръката, което след повдигане на крайникът или след една нощ хубав сън, на следващата сутрин крайника се е свил обратно до нормалните размери. Тук вече имаме видима промяна, но бърза възвръщаемост. Тук лимфата започва да се натрупва и при натиск, когато е отекла ръката, можем да видим, че се получава вдлъбване. В този етап също лечението е изключително благоприятно. Тук чисто и просто трябва да спазваме изискванията, които са хигиенни за кожата на ръката и за предпазване, и чисто и просто да носим компресия, било то ръкав или бандажиране. Като тук спрямо силата на оттока вече може да се използва и втора компресия да предотврати раздуването. Втори етап. Тук вече крайникът седи в постоянно раздуто състояние. Тоест имам отток дали ще е в предмишницата, дали ще е в целия крайник. Когато натисна да проверя ще се вдлъбне ли, пръстът потъва относително бързо, но с времето оттока става все по-твърд и все по-твърд. Тук бандажирането в един по-дълъг период от време е неизбежна част от лечението. Тук се изисква крайникът да бъде бандажиран и да седи бандажиран за определен период от време. При всеки е различно спрямо оттока и спрямо размера на крайника, но не по-малко от 5 дена, като максимума на сесия е 20 дни. Но тези 20 дни ги гледаме по-често при крака, когато имаме огромен отток, с който да се борим. Също така трябва след приключване на сесиите компресивно бандажиране, отгоре вече да се използва компресивен ръкав, който единствено се сваля когато се къпем и когато спим. През останалото време, извършвайки ежедневна дейност, сме задължени да бъдем с ръкава, за да предпазим от връщане на отток. Трета степен. Тук вече е минала втора степен, крайникът е раздут и лимфната течност почва да твърдява. Тук имаме отлагане на колаген, имаме пролиферация на масните клетки, т.е. става хем с мазнотия, хем допълнително колагена твърдява. В този етап бандажирането само по себе си вече не е 100% ефективно, както в предишните етапи. Тук вече се налага да се прибегнат до други мерки, като липосукция. Има специални апарати, с които се прави липосукция на крайника, което свива размера, но тук сме задължени вече да извършваме бандажиране и носене на ръкав до живота. Важно, което е за третият етап, е да поддържаме наистина добре хигиената. При третия етап имаме трайно нарушение на лимфообращението, което води до намален имунен отговор в зоната, може да доведе до развиването на брадавици, пигментни петна и други кожни изяви. Затова най-често при този етап се налага и да правим консултации с дерматолог, за да може да сложим под контрол тези изяви. Упражнения при лимфедем. Когато имаме лимфедем, трябва да извършваме упражнения. Било то с горен или долен крайник. Много важно при извършването на упражнения. Не е толкова спецификата какво е самото упражнение, колкото е важно да бъдем или бандажирани, или да си носим компресивния ръкав. Това ни дава една съпротива, която отдолу мускула се съкращава
и избутва оттока срещу твърдата обвивка, когато сме бандажирани с нискоеластичен бинт и се получава едно изпомпващо действие. Правейки упражнение, извършвайки това изпомпващо действие с нискоеластичен бинт или ръкав, това ни подобрява отточната дейност. Тоест, мога да извършвам упражнение с дигната ръка високо горе, но имайки това едно ниво на бинт или ръкав, ни дава доста по-добър резултат. Също така е важно да имате на предвид, че извършването на каквато и да е физическа активност ще доведе до повече отток в крайника. Затова трябва да е защитен. Без значение спортувам, тренирам или просто местя няколко кашона с багаж от избата или от тавана, или пък прехвърлям касетки в кола или друг вид активност. Така че взимайте под внимание и предпазвайте вашите крайници. Също така при долен крайник, там е още по-опасно, защото при долния крайник ние постоянно седим прави или седнали. Тоест крайникът виси и гравитацията работи срещу нас. Тук най-добрите упражнения са когато сме легнали по гръб и крайниците са вдигнати над нивото на сърцето. Там отново важат същите правила. Най-добре е да бъдем бандажирани или с крачол. Благодаря ви за вниманието.